Здравейте отново, малки приятели! Днес ще попътуваме в света на приказките и ще поговориме за храбрите войници и за техните красиви дами. Има една много любима моя приказка на нашият патрон на детската градина Ханс Кристиан Андерсен, която се казва «Храбрият ловен войник». Сигурна съм, че много от вас познават тази приказка. Също така съм сигурна, че вие харесвате и храбрият уловен войник, и неговата балерина. Днес ще чуеме марш на уловните войници. Така че приятно слушане, мили деца! Маршът е музика, в която броиме раз, два. Маршът е музика, тържествена, която се изпълнява винаги, когато има парад. Най-отпред вървят музикантите, които маршируват и свирят, а след тях маршируват в строен ред и войниците. Този чудесен марш беше изпълнен от инструмента пиано, а компания му правише барабанчето. Време е да ви разкажа за зимата и за нейната красота. Когато чуете думата зима, какво си представяте първо? Да, точно така. Сняг, снежинки, снежни полета – красиви ухички, оттрупани с сняг. А сега ще видите как танцуват малките снежинки в техният снежен танц. Thank you.
Вярвам, че докато сте гледали прекрасния танц на децата от детска градина Ханс Кристиан Андерсен като снежинки, дори сте танцували пред екрана. А сега е време да започнем да пееме нашите снежни песни, защото снегът идва, а с него идват и коледните празници. Скрила.